Ако имате свободно пространство дома, специално препоръчвам да засадите божествена дъга, това невероятно растение. Това е уникален вид, отгледан с помощта на космически технологии и обикновено няма да го видите на обикновените цветни пазари. Когато го засадите пред къщата, определено ще накара съседите да ревнуват. Той е много устойчив на слънце, независимо дали е засаден в саксия или директно в земята, винаги изглежда красив и лесно можете да създадете приказна градина с него. Освен че е устойчив на слънце, то понася и сянка, грижи се много лесно и може да се отглежда целогодишно. Освен това пречиства въздуха и отблъсква комарите, което е много практично. Подходящо е като стайно растение, на балкона или в коридора, а дори и да е на закрито, трябва само да се полива от време на време и ще расте страхотно. Той е двойно сертифициран и признат от професионални институции, така че ще оцелее дори в планински райони. Специалистите по хранене хвалят нейната жизненост и адаптивност. Това, което е наистина впечатляващо, са листата му. Независимо дали са на балкона, саксия или в градината, те имат невероятни цветове, а когато цъфтят, представляват зашеметяваща гледка. Точно сега е подходящият момент да го засадите, наистина си заслужава. Не пропускайте тази възможност да добавите малко магия към дома си с това невероятно растение.